Просто вече спрял, свърши лайф, защото от час и 10 минути стримвах. Сега пуснах нов стрим. Същия стрим, всички, които бяха, идвайте, идвайте, идвайте. Това е същия стрим. Просто свърши. Идвайте. Идвайте. Идвайте, пичове. Всички тука! Всички тука! Всички тука! Вече така ли ти е? Да! Всички тука! Всички идвайте пак на лайфа! Всички тука! Давай, Жоре! Чакай, че Жоре, мама още не е познал! Още чакай, че лайфа... Да пуснах нов, защото свърши времето на тоя. Всички на лайфа! Всички на лайфа! Един същи лайф е! И съм като пълния идиот! Тук е лайфа целия, същия лайф. Ало! Ще се къде ли? Да знаеш, аз... Да знаеш, аз казвам мистер Севич долу на две. Самка. Имам ново име, да знаеш, че аз съм мистер... Точка про. Чуле? Да. Ча да звънам на Ясенче. Лесно, ама ти си от Nintendo. Ма то откачен. Тай ще... Ще цъкаш ли с нас? Окей, айде. Цъка ли? Да, след малко. Къде е качана? Къде скачаме, бе, към мен? Абе, ей, към мен. Абе, ей, към мен. Камен. Камен, бича. Камен, бе. А, кога ще излизаме дик на вакансия, бе? Не знам. Това може болно, брат. Къде ти е, Чичо Гоменчо? Ов, Чичко, кога Менчо, отивам някъде друго, защото тук няма лъжи. Има, така, знаеш колко... Това за мен това къде е... О, не, това се чисти. Вече имам оръжие. Аз не. Ако намериш, ми дай. Ети помпата, защото аз намерих райфъл. Аз ще използвам райфъла. Айде! Двама цигани на... Двама цигани на един това... На един мотор. На една педалетка. Сега отиваме в Пловдив. Пловдив. Двама цигани на една педалетка. Пичове, сега наблюдавате двама цигани на една педалетка. Една педалетка. Отстава, бе. Не това, бе. Е, това. Златен снайпер, нормален чест, бе. То скин, брат. Ай, бъгни. То скин е новия. И ми носи късмет ли са. Е, толкова. Аз съм златен, ти си сребърен. Целия, да. Чули, бе. Давай. Замерих си помпичка, да. Сега е... Злато. Злато. Злати. Сега само остава да убием някой.
А те тук никой не е починал, бе. Да, не мога да повярвам. Е, да, той не нямаш. Охо, хора. Ти май. Килиот, Силиот, такова ще трябваш. Ти са, бе? Ма ти ли стрелна? Къде са? Ти ли стрелна? Къде? Тука. Кога беше вътре, бе, полива? Да. Кога? Да, аз си помисли, че не трябва да споля хора. О! Ай, ето! Сила. Долу на земята. На колене е пред нас. Замец на килове. Сега я ще ти ги скилвам. Сега ще видиш. Абе, знаеш ли стамбулистки кой живее, бе? Не. Знаеш ли го Стилуей? А? Стилуей. Па, кой живее там? Стилуей. Кой е то Стилуей, бе? Приятеля на Готка. На кой? На Готка 47, не го ли знаеш? Какво е Готика 47, бе? Не знаеш Готика 47 ли, бе? Готика ли, бе? Да, бе! Но ти видиш Готика. Готика 47, него е приятел с Филай. Нали има един приятел с Филай, той живее с Амулиски, аз съм ако бих видял и знам даже къде живее. Даже познавам бъркочет. Някой ни трябва, да да се заме събием. Кво стана, бе? Ахме, той е така скачен. Замина. Казахстанско бомбандировки. Остат ни намерени. На лайф ли си на предметка? Да, е. Колко човека на таглят, бе? Виж. Не мога. То аз много мога, брат. Сега ще видя. Нула. Игнатий. Геннадий, никой не ни гледа. А, да, аз викам Игнатий, бе. Аз не викам Геннадий. Купанар. Ей, купанар, успокойно мах. А, човека пуганка, бързо. Чакай ме, купанар. Ах, майка ти дебе камерата. А, кой го убил, е? Масло са яна. Взимай и ако искаш тия работи, аз използвам... Но мен ми трябва емка. Ами, нямам, ами, аз имам нова, тя си е моя. Айде сега, давай. Не искам да се бия, брат, кучно ми е. А, влак! Айде да хванем влак, отиваме сега, брат, от сега. Столипа ново. Айде, задуча да е. Взели са малките това. Познава е синята помпа или емка? Да, не ми трябва емка. А, аз се заплюх, ти как се заплюча? Мен Монграл. Мен Монграл и Буга Макефа Кочет. Буга Макефа Кочет. Да.
това е на всичките много. О, брат, това не ми го взимай сега снайпера. Не, не го взимай. О, брат, кое да снима, бе? Всъщност, ети го това, ети го това. Това за какво ми? Не знам. Не ми го, брат, да го имаш. Къде съм? Фал, бил ми снайпер. Слизай, слизай. Имаш ли снайпер? Имаш ли патрона с снайпер, бе? А, какво се случва, бе? Че имам само един? Той ми кажа, че скам, бе. На, да, бяло е, на бяло е. Това е бутна на твоя. Има ли още? Дай ми патрони за снайпер, че нямам. И аз нямам. Да, патрони за снайпер ли си? Yes, намери си. 6 патрона, папа нещо. Но тук имаше двама, къде са? Къде е другия? Аре, за зоната светло. Ще е номер кола. Абе, банички. Дел ги стрелят с снайпер. Обичам, за мен е фуз. Жори Марсо. Жора, жора, жора. Жора ли си? Аз съм Жор Геннадиев. Аре, аре, бойс енд никой. Дърлс. Айде, правя Виктор и Орео, че брате, това го има за спомен топа. Някой те стреля отзад, бе. Знам, ти вече. Ма не съм аз, бе. И успя да ме оплашиш. Да, оплаших. Даже не съм аз съм, ай. Брат, само хъбиш патрони. Давай! Бомбардировка, казах там. Уважаем тук. Какво гърми още, бе? Я иди по-годи. Запалихме се огнати. Е, спря. Иди по-годи. Ява, бе, гамен, ява тук. Я от тук да ги гледаме с снайпера. Трябва ти да... Абе, така ще ни снайпер да... Да гледаме шиния с снайпера. Охо, една татка някъде се стрелят. Къде бе? Абе, баба към мен, къде си? Идваме дядо към мен, една там се стрелят. Ето, чувам ги, чувам ги! Къде бе? Идвай бе! Ето, тук някъде стреля, чувам ги. Ти си голем баба камен. Ето един! Бати! Охо, 110-ка снайпера долу на земята! Айде, лека нож!
Ако може поне един кил, сигур такъв. Чао, чао, лека нощ. О, някой с медальон, някой с медальон има тук, внимавай. Аз съм добър, спокойно. Аз те предупреждавам. Три шокера. Не го знаеш какъв е. Той почва се маща. Той може да иде тук, взима на съборника си картата. А не, той се маха. Махай се, Светлио! Ще го гоним къде? Ли? А, лама! Къде е той? Къде е? А, нищо. Къде е? Къде е? Не, той отиде вече, сега. А ламата не е като предишната. Схилна. Давай сега, една там е гето, аз съм тръгнал. Да, понеже сега само ме отбия, ще го убия. Една там, брат, къде съм аз? Сега направо си има и го лепим. Ето, даже и на там си стреля. Аз нямам един кин заради тебе. Да, заради мене. Защото ме скилваш, брат. Първо се казва скилваш и второ само един кил ще ти скилна. Аха, на там се лепат и са много, и са много. О, yes. Ама бебе. А бързо. Аха, два медалона се стрелят. Сега ще видят какво се стрелят. Ще ги обстрелям. Помощ! Трябва да билдвам, знаеш. Той се опитва да билди миличе. Не, се опитам, просто планирах. Да. Ти ли ще го убиваш? Бокса ме. Охо, някой врат се опитва да ме снайпва, бате. Долу на земята, на земята, на земята, на земята, на земята! Гострим съм, лайф съм. Земята, лека трашка. Ай, лайо, аз лекам. Що? Щот нищо не ми помагаш. Да, той те уби. Убил. Убита, гледай сега как ще... Това пас да стрелил с това. Той е дебета. Картата. Позора, покажа. И аз не знам, брат, притеснен съм. Какво си? Притеснен. Моля те, направи нещо, вземи картата поне. Да бе, на там отивам. Леди, а не, помах, добре. Ма той къде е? Катери се. Мога да се таковаш, да се катериш. Скачи. На къде са? Не рибутни ме? Къде е рибутвано? Ма сега това не трябва да ме вижда. Къде е? Ето го. Пол-то сме. Това ми е по-майка. Бягай, бързо. Ще ребута на друг място. Това е там. Искам само да мълчиш.
там къде съм маркнал, бе, брато. Да, ма чакай, че се изпуснах. Някъде мотор тук имаш. Видя ли къде е моторът? Ето го, аз го подмирах. Не! Трябва да се криеш. Али! Мале, колко си просто. Ти притеснен ли си? Дропни ми едно си оръжие. Кога си дропна? Не, аз много имам нещо. Трябва да... Тук това за мен, брат, ще ти си на мак. Тук намери някакви. Няма нищо, всичко е лутнато. Добре, чакай да намерим някакви... И аз трябва ми... спешно ми трябва метка. Лъжи. Охо, синя помпичка, братле. Имаш хубави оръжие. Иде, супер, хвай. Къде? Ето тук е синя помпа. Ще намериш хубави. Но знам как се качил там. Yes, бандажи. Не, бързо, идвай, бързо ще ни хване зоната! Зелия! Да, айде. Добре, тръгвай без мен, а! Тръгвай, не ме чакай, а! Идвай! Не! Хора! Светло! Качвай се! Давай, че там има хора! Аха! Ние се набихме точно! Точно ние сме преебаните! Аре, Светло! Да докажем кои сме ние! Ева тук. Еди. Айде да кажем кой сме ние. Презареждай. И палници. Те се стрелят. Аз... то брат се дед. Охо! Останала е! Обава ми, това става. Чакай да видя, брат, чакай да видя как ти убиха на стрима. Май аз съм виновен. Тия нещо, енбот ли имат, какво? Не, те не видяха. Е, как така ще ни видят, бе? Ти май си почнал да стреляш и... Те си видяли, директно. Хайде добра, да зъмам на самия. Ай аз после пак ще играя. Отивам малко да... Ще спирам и ще играя после пак. И после ще пусна още един стрим. Защото ми омръзвам. Ай. Чао, пичове. Да. Start this game. После бе. Аривай, сапри се.